за двама плюс последен грях. Ти си вечната жена, въздух и вода, моя душа. С ангелска усмивка, като в стар измислен филм сега. Ти скори глава на моето рамо, не говори. Танцувам сам, макар и с теб. Здравейте! Ние сме Диана Експрес и се радваме, че сме в студиото на БНТ в предаването Музика без край, в което ще ви изсвирим най-големите си хитове. Здравейте и от мен, на мен се пада честта да представя групата Сол Китара Атанас Копчев. Бас Китара Живко Топалов. На ударните инструменти Бисер Йосифов. Аз съм на клавир и хамонд орган и се казвам Митко Щерев. И накрая искам да ви представя, може би, най-важният човек на Диана Експрес. Това е нашия вокален солист Илия Ангелов. Свети над нас нова нощта. С нова луна, с нови звезди. Свърши се днес, вече утре. Утре живей, утре бъди. Утре живей.
очи с ново лице. С нова мечта, с нова надежда, с нова любов, с ново сърце. Сутрин, светло синя, сутрин, детски чиста, сутрин, ще ни срещнем с теб живот. Сутрин, пълна с нежност, сутрин, пълна с вяра, сутрин, пълна с обич, свети с безброй. Беше 81-ва година, когато бях на гости в Митко Щерев. Той ми пускаше някои макети на още незаписани песни. Аз дочух една много интересна песен и му казах, това за мен ще бъде голям хит. Той не беше на това мнение, но в последствие размисли и записахме. И тя стана наистина голям хит и това е песента Северина. С нея искаме да поздравиме автора на текста Лозан Такев. Thank you.
балерина. Момиче от сняг, момиче от сняг. На приказна фея е северен знак, северен знак. Се любаме силно и посега. Каква зима, бяла дъга. Песента ми за те, песента ми за те, песента ми за те, песента ми за те. В това прекрасно предаване има традиция да се представят кавъри на песни, които са били хитови през различните години. И точно това сега ние ще направим с Диана Експрес. Ще ви представим нашия кавър на песента «Усмивката».
Благодаря ви. И сега следва една песен, която имаше заглавието «Извърна вода», но поради ред технически причини е «Кръсък ми в любимо сърце». И беше записано точно във вашето студио. Много добре си го спомням. Сега ви оставям в ръцете на един прекрасен поп-певец, наш приятел, а той е Искрен Пецов, който ще изпълни, може би, най-големия ни хит – «Наследство».
ми тежеше. Но най-накрая се опомних сам. Е прасковит посяк и вече реши. И този камък рухна отведнъж. Като взривен, опто беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. Препраскови пося и вече реши. Препраскови пося и вече реши. Още ми говорите за тлен. Този свят от антивека грешен. Ще наследи от мене, от мен. Верна скови посяк и вече реши. Какво ще ми говорите за тлен? Този свят от антивека грешен. Ще наследи от мене, от мен. Верна скови посяк. Вече реши, вем разгуби посяк и вече реши. Страхотни сте, благодаря ви. А сега е време да представя следващите гости в Музика без край. Това са моите приятели от група Фактор. Hey!
понякога все пак се срещаме. Но дали най-падната улица не загубихме нещо от себе си? Разбиляхме се всички по пяна. Здравейте, приятели! Здравейте! Толкова ни е приятно, че най-накрая в Музика без край идваме ние. Като погледна на колко години са песните ни, наистина нямат край и продължават да ни радват и нас, и вас. Дано е така! Пожелаваме ви да си прекарате по-приятно от всички други, които не са тука, и те със сигурност ви завиждат. Така както съседката завиждаше на Матей Стоянов, автора на текста на следващата песен, която написахме пак по това време горе-долу, ни донесе голям успех. И така съседката. Съседката!
място. Твое момиче и до всяка нощ разказваше наляво и на място, че съм разсек, егоист и лош. Бих искал сега да ви представя една песен, която наистина ни помогна много в кариерата. Едно време имаше конкурс «Мелодия на годината». Това е пак една песен по стихотворение «Готово», която написахме на Александър Петров. Казва се «Самотния» и с нея спечелихме награда на публиката на «Мелодия на годината», което беше най-готино, защото публиката беше тази, която ни направи нещо, така да знаете, не са журитата. И така «Самотния».
китара Петър Георгиев пешето. Свирил е в какви ли не групи и така нататък. Ударни, чак от Калифорния се върна специално за нас. Йордан Стаменков. Клавишни, също от 86-та година в Фактор. Румен Лозанов. Нашият любим соло вокал, господин Огнян Цолов. Той обикновено казва, че съм бил идеолог и там нещо съм правил. Аз свира на бас-китара много отдавна, казвам се Веселин Тодоров. Благодаря ви. Искам да ви представим една песен, казва се Сан Франциско, която е популярна в изпълнение на Скот Маккензи, а истинският автор е Джон Филипс, който е част от Мамас енд Папас. За да направим тая кавър-версия, взехме разрешение лично от Мишел Филипс. Това е живата Мамас енд Папас, русичката тази. И така, Сан Франциско. Искали да завършиме, съжаление, тази наша среща, но ние свириме, че идвате на концерти. Обещавате, нали? Да! Пя по-силно? Да! Значи ставаме приятели. И това е и едноимената песен,
с която искаме да завършим. Благодарим ви много! Със теб.